след като преди месец в поредицата Успешните ви срещнахме с един мъж с прозвището Мечка, за Беър Грилс ви говоря. Днес е време да надникнем в живота и кариерата на друг мъж с нечовешки постижения и животинско име. Тайгър Вудс е смятан за най-известния, най-богатия и най-продуктивния спортист на планетата. Той е най-разпознаваемата личност в света на голфа, а първите си крачки в този спорт прави едва когато е на 2 години. Повече за възходите и паденията му, както в професионален, така и в личен план, ще ни разкаже сега, няколко дни след рождения му ден, доктор Мартин Генов. Здравей, добре дошъл. Здравей, Деси. Да, в действителност Тайгър Вудс схваща стик с голф едва на 2 години, както ти каза. Първите си значими успехи постига скоро след това. Рожденото му име е Елдрик Тонт Вудс, като първата и последната буква на името му съответстват на първите букви от имената на майка му и баща му. Той е от смесен етнически происход, като за него си е измислил дори термин, на английски се определя като Каблинейжън, което е съкръщение от кавказец, чернокож, американски индианец и азиатец. Майка му е с тайландски, китайски и холандск кръв, а семейството му изповядва будизъм. Така че сериозна смесица. Тайгър е роден в Калифорния, тъй като баща му е бил военен ветеран, е имал и достъп до голф игрището на морската пехота на щатите, където учи сина си на основните голф умения в началото. Двамата са наистина много близки и звездата казва, че баща му е най-добрият му приятел. От него всъщност той получава и прякора Тайгър или Тигър, в чест на близък приятел от армията, който е бил с това име. По това време също не е липсвала дискриминация и Тайгър се е сблъскал с нея нееднократно, така че сега ти предлагам да чуем едно негово интервю, когато е на 14. Винаги го чувствам, винаги го усещам. Хората винаги ме гледат. Какво правиш тук? Не трябва да си тук. Когато съм в Тексас или Флорида, винаги го усещам. Казват, защо си тук? Не бива да си тук. Може би се дължи на дългите години робство по тези места. Не знам. Моята състезателност, когато трябва да направиш определен удар, просто го правиш. Когато трябва да удариш по-силно, просто удряш по-силно. Сякаш изпадаш в някаква зона и блокираш всичко останало. Това е, което наистина ми помогна. На 7-годишна възраст Тайгър отбеляза първите си състезателни победи, а на 8 печели световния шампионат за младежи в категория момчета между 9 и 10 години. Година по-късно в напълно реален матч срещу баща си, Тайгър започва поредица от победи срещу него, която така и не е била прекъсната никога. Класика, ученикът надминава учителя си. Да, точно така е. Благодарение на своите изключителни талант, усилия и тренировки, той става професионалист, когато е само на 20 години през 96-та година. Още по-впечатляващото обаче е, че само година по-късно той се класира като номер 1 в световната ранглиста, печелейки 3 от най-важните събития на Световната асоциация на голф играчите и небезизвестният шампионат Мастърс. От тук, чак до 2010 година, пътят му е почти изцяло само напред и нагоре. Световен мащаб, той е номер 1 683 седмици, заради което постави и 2 рекорда. За най-дълъг престой като номер 1 и за най-много седмици общо на първа позиция. И сега всъщност смятам да ти открехна вратата и към сериозните драми в живота на спортиста. Заради наградите от всички шампионати, състезания, рекламите, които снима и брандовете, на които става официално лице, той се превръща в първият спортист милиардер на планетата, при това цветнокож. Но грубо пресметнато, през 2010 и 2011 година той губи някъде между 5 и 12 милиарда долара от пропуснати ползи. А защо? По каква причина става това? През 2003-та легендата се жени за бившия шведски модел Елин Нордегрен, от която има сини дъщеря. Въпреки привидно щастливият им брак, около 2009-та се появяват много слухове, че Тайгър системно изневерява на жена си. Над 10 жени твърдят, че е спал с тях, което по-късно той всъщност потвърждава. Развеждат се... Слуховете се оказват верни. Те се развеждат, тя го съди за 750 милиона долара. Сравнено с числата, разбира се, от преди малко не звучи толкова много, но заради тези изключително нашумели скандали,
огромна част от корпоративните гиганти, с които Тайгър работи, прекратяват договорите си с него. Немалък фактор за това е и, че Тайгър влиза в клиника за лечение на сексуална зависимост. Вследствие на това той губи огромни суми пари, извинява се публично за постъпките си и обяснява, че през годините е работил здраво за това, е бил убеден, че заслужава да се отдаде на малките изкушения, които са били достъпни заради славата и парите, но финала, ако трябва да го цитираме, бях глупав. След всичко това, той има няколко връзки, но така и не се жени повторно. Всичко това, което разказваш, обаче далеч е единствената му беда. Какво друго преживява? Така е, деси. Освен всичките невероятно финансово амбициозни, но и неуспешни опити да отвори собствени съоръжения за голф курсове на места като Дубай и Мексико, Тайгър катастрофира няколко пъти, които се оказват от основно значение за професионалния му път. След всички събития с бившата си съпруга и първата, за щастие, не фатална катастрофа през 2009-та, не може да се състезава известно време заради травма в гърба. През 2011-та пада чак на 58-о място в световната ранглиста, а в периода 2014-2018-та, когато претърпява множество операции на гърба, отпада от класацията на, забележете, първите 1000 най-добри голф играчи в света. Това е страхотен срив и със сигурност е било много тежък удар за професионалист от неговия калибър, но пък всъщност, както показват и другите истории, които си ни разказвал, пътят на успелите рядко е само цветя и рози. А другите катастрофи, ако не бъркам, последната беше миналата година, февруари. Да. Ами, през 2017 го хваща за спал зад вулана с включен двигател на колата на един булевард в Лос-Анджелис, но за щастие тя не е била в движение. Твърди, че тогава е приемал няколко вида лекарства, без да знае как те ще му подействат в комбинация. Действително не са отчетени алкохол или наркотици в кръвта му. А тази, за която ти говориш от миналата година, е определена като инцидент. Колата се е преобърнала няколко пъти, като се е наложило буквално да режат ламарината, за да го изкарат отвътре. Няма опасност за живота му, но краката му са сериозно пострадали и неговото лечение продължава до съвсем скоро. И в крайна сметка, ако има поука в цялата тази история, каква е тя? За поука не знам. Можем да кажем, че славата и парите не се отразяват винаги по приятен начин на хората. Важно е да споменем, че Тайгър прекарва времето през последната година усилено да развива голф уменията на сина си Чарли Аксел Уудс. Говори се, че малкият определено е наследил бащиния талант, а и Тайгър е от малкото професионалисти на такова ниво, които насърчават децата си да вървят по същия път. Говорейки за деца, интересно е да споменем, че когато Тайгър бил малък, е написал писмо на момче, което искало да се самоубие, и в това писмо е споделил на момчето за своя проблем с заекването, притесняваш го от години. Споделил му, че е нормално да си различен и че той е преодолял заекването, като говорил на кучето си, докато не заспи. Така, той се занимава и с благотворителност. Какво прави? Да, той е... Тайгър е много познат с загрижеността си към децата по света и продължава да насърчава и да ги подпомага чрез своята фондация, като дори изгражда обучителни центрове за образование и трениране на голф, а по-късно това им дава достъп и до подобен тип университети и колежи. Особено засилено работи с деца в неравностойно положение. За постиженията си и приноса си той получава огромен брой отличия. В качеството си на 11-кратен играч на годината от Световната асоциация на голф играчите, Тайгър Уудс бива включен и в Световната голф зала на славата. През 2019-та Тайгър получава от Доналд Тръмп президентският медал на свободата. Знаеш, това е най-високото отличие в щатите. Друго важно постижение е, че става най-младият носител на Гранд Слем. Това е, когато спечелиш всички важни голф турнири в рамките на една година, а той го прави няколко пъти. Да. И така, какви са му бъдещите творчески планове? Самият той още не е сигурен в това. Едно от малкото неща, в които не е на първо място, а на второ, е, че е печелил 15 шампионата мейджор за мъже, а пред него е Джак Николс с 18. Така че може би ще поработи върху това да подобри рекорда, но с този рекорд или без него, цялостно името Тайгър Уудс е най-разпознаваемото в голфа. Той е пример за мнозина и хората твърдят, че този спортист неизменно е променил света на голф играта. Интересен факт е, че той е много добър в ударите на дълги разстояния, но всъщност преди да затвърди бляскавата си кариера, се е подложил на лазерна операция на очите, защото е бил с диоптър минус 11. Това е много сериозно късогледство. Да, но сега зрението му вече е коригирано, така че няма проблем да покорява нови върхове.
За финал ви предлагам да видите какво споделят някои от колегите му за него. Тайгър наистина създава огромна разлика. Заедно с екипа си Трейси Уест свърши фантастична работа по турнира преди да дойде Тайгър. Отвоили са поръчките за храна и са купили 600 допълнителни места за паркиране само за да видят един човек. Според мен дори Рори, Джордан, Дъстин Джонсън и който и да е било друг, взети заедно не могат да достигнат влиянието на Тайгър. Това е показателно колко грандиозен е самият той. Когато Тайгър идва на турнир, той се превръща в самия турнир. Той не мести иглата. Той е самата игла. Всички идват да видят Тайгър, защото вече са видели останалите. Той просто е различно животно в сравнение с другите суперзвезди в играта.